етнографски музей при Българска академия на науките, екипа на документалната поредица «Фолклорът» засне изложбата «Имало едно време у дома». Авторите искат посетителите да се докоснат до безвъзвратно изчезналия свят на традиционния селски бит. Изработването на вълнени, ленени, памучни или копринени тъкани преминава през сложна технология, за да се стигне до разкрояването и изработването на ризи, сукмани, престилки и всичко, което дедите ни са носили на празник или в делник. С помощта на самодейците от Народно читалище Христо Ботев 1928 в село Обретеник ще ви въведем в спецификата на харцойското и балканджийското облекло.